Ubi contro o gato, men men yama. Майко! О, играчи, какво става? Добре дошли в поредния клип в този канал, където ще играем BMG Dry и днес ще тестваме как ще се справят BMW-та и как ще се справят Мерцедеси в ситуация на катастрофа. Няма да се хвърляме от планината като предния път, а ще се блъскаме по магистралата. Започваме с първото BMW, което ще е M6. Да го видим отвътре, не са го направили, няма значение. Ще гледаме само отвън как се справя. Дали ще набере достатъчно бързо скорост. И дали ще се блъсне пократително. Давай BMW! Трябва да стигаме 200 км в час, винаги като се блъскаме. Това BMW вече стигна 240. 250. Дали ще стигнем 300. Прегаря двигателя, 300. 300 км в час. 330. Сега ще се размажем. Майко! Майко! Ще избирам колите на рандом, т.е. няма сега да сравняваме BMW M6 с някой от неговия клас Mercedes. Просто ще редуваме BMW и Mercedes и сега почваме с Mercedes-Benz A45 AMG. Няма капак. Падна ми капака. Отвътре. Хубаво е направен. Волан. Сега ще го разбием в някоя стена. Той е малко по-нисък клас. По-бавно се движи. Но ще го размажем в стената. Той 30. Той 50. Имахме 150 км в час. Дали ще вдигнем 200? Борим се за 200. Борим се за 200. 190 почти. Сега ще се блъснем в стената. О, не тука, не исках тука. Нищо, загубихме си гумата и в стената. Исках по-напред да се блъсна. А, все още се движим. Малко трудно. Добре, продължаваме с следващото BMW. BMW 750i. BMW 750i отново е по-бързо от предишния Mercedes. Стигнали сме се достатъчно бързо. Дали ще вдигнем 200 км в час преди да се блъснем? Да, вдигнахме ги. 200 км в час. 207, 209, 10. Време е BMW-то да бъде размазано. Как мислите, дали ще стигне? Опа, нацелих дупката, ще го размажем на друго място. Ще го размажем в тази стена. Ух, ех, не се видя, но след това виждаме. Шофьора е следващото Mercedes че C-класа W204. Топа няма гуми. Някои от колите, които съм сложил, нямат гуми и са бъгави. Много ме дразни това. Сега не мога да го тестваме. Тестваме следващия. Трябва да ги изтрия просто тия, които не въжат. C209. Как ще се справи Mercedes C209? Класически Mercedes. Вътре направен готин. Много бърз Mercedes. Достатъчно бърз да стигне до жена ви и да ви открадне. Този Мерцедес може да бъде страхотно оръжие да открадне всяко едно гадже. Ако искате да откраднете гадже, вземете си този Мерцедес. И изкарайте още 2000 лева кеш. И дайте пари. Тя веднага ще дойде при вас. Време е да се размажем в тази колона, ще се размажем. Майко! Много добре се справи между другото. Шофьора ще има сътресение на мозъка, сцепена глава, счупени два крака може би, но може да оцелее. E12, класическо вече, това е много класическо BMW, не знам коя година е това. Вие кажете в коментарите, аз не съм много умен. Спрямо колите. Да видим как ще се справи с краш теста това BMW. Зелено. Зелено като
тревата, която вашето куче се тъпче всеки ден. Зелено като мечтите на българския национален отбор. Да спечелят един матч. Ще се разбием в... пак изпуснах, но тук ще се разбием. Гумата ни падна. БМВ-то беше размазано почти. Но виждате долу на графата. Лявата гума я няма отпред нещата. На ходовата част отдолу разни неща ги няма. G-класа. Да видим G-класата. G65. Чакайте да видим отвътре. О, има навигация. Навигация добре е направена. Лукс класа. G-класа. 250 вече се движим. С гегата. 260. Майко, тук вече летим. Гумите не се усещат. Трудно се взимат завоите. 280. Дали ще стигнем до 300 преди да се блъснем? 300! Ще се блъснем тук сега. Оу, майко! Нищо не оцеля. Гумата се тупка. Катастрофална катастрофа. Продължаваме с следващото BMW. Директно отиваме към тези. Хикс петици ли са тия? Хайде, 2003-2006. Тази хикс петица. Чакайте да огледаме отвътре. Уникално построена, има навигация. Тази хикс петица. Може да гледаме отзад, може да гледаме така. Вече вдигнахме много километри в час. Почти 200. Вече са 200. Време е да размажем BMW-то на краш теста с 200. Викни жена ти, шей го на места. Премина теста. Отиваме в орбита. Айде да се блъскаме тук. Майко! Майко! Добре! Между другото, добре. Краката ни са счупени със сигурност. Смачкани сме. Не знам корема и главата дали са здрави. Краката ни биха били смачкани. Даже ние сме отишли отзад вече. Следващият автомобил ще бъде Мерцедес. GT63. Този Мерцедес. Хубаво кожено салонче. Насякъде копчета. Мерцедес иска Ауди. 200 км в час. Къде се размаже Мерцедеса, Ауди? Или Мерцедес е много палки? 240. Дали ще стигнем? Уникална скорост. Уникален автомобил, който ще бъде премазан. Е така. Уф! Мали, дори се запалихме! Дори се запалихме! Огън! Тук със сигурност сме загинали. Завъртяхме се. Главата ни е откъсната. МП-тичка. Оооо! Ще се блъснем, докато гледаме отвътре. Да видите какво е. Малко бавно набира. Може би не са му направили двигателя. Чакайте, гледаме назад. Двигателя на това... BMW не е направено май. Едва вдигнахме 140. Има някакви проблеми с двигателя. Ще се блъснем тук, да видим как е. Ух! Директно загинахме. Майко. Мали, директно се унищожихме. Оу! Няма бе, челно се блъскаме. Какво няма да се блъскаме челно бе? Ето тук даже в това ще се блъснем. Уии! Майко! Майко! В стълба! Ако не ни беше довършил онзи ръб, този ръб ни довърши. Огънахме се брутално. М3-ка, тунингована. Как да я видим отвътре? Брутална. Мога да дрифтим. Това е максимума. 240 макс спида на тази кола. Чакайте да видим отвътре как изглежда. Сега ще се блъснем. Настрани. Ух. Мали. Вижте перката отпред. Двигателя. Как работи двигателя? Един господ знае. Минаваме към Мерцедес. Този е готин. Даже знаете ли как ще го блъснем? Ще го качим отгоре. С
той е 30. Мали, тук много трудно се взима завоя. Загубихме контрол. И се блъснахме. Губя контрол, когато мен няма. Майко, вече се повтарят катастрофите. Айде, последен Мерцедес, последно BMW. Някой от вас има ли такъв Мерцедес? Сигурно се някой е имал. Моля от тук да се кача до там. Ще се кача. О, на тенис корта! На тенис корта! А! Що се забихме така стената? Ей, 100 Мерцедес не сме пробвали. Пробвахме, това е на Петю Мерцедес. Кажете другия път какво искате, дали искате Аудита да блъскам малко. Напишете какви коли и даже ми пращайте откъде да тегля коли, които са хубави, без да имат проблеми с гумите. Ета, сега директно я джаскам натам. Майко! Забавен кадър! Аде Мария! Този Мерцедес! С този фон ви призовавам да се абонирате за този канал. Да си изкупите мърч от Sunday Habit. Да ни последвате в TikTok, в Instagram и навсякъде. Да натиснете камбанката. Да бъдете добри хора. Да обичате родителите си. О, прескочихме оградата. Скочихме директно на магистралата. Уникален кадър. А, отдолу има море. И с това ви казвам чао. Чао!